Здравейте, приятели, аз съм Гео, ще гоня GeoGeek от VBox. Ще ви покажа един нов сървър, който е много як. Има много привилегии в него. Казва се World of Craft. Това са правила, това са там телепорти и полезни команди. Help за да си видиш командите, Warp за да видиш активните варпове, Help Pop за да си криеш съобщенията и за да си изпратиш kill и player call лично съобщение на някой. Директно на всички админи онлайн. Всички админи са онлайн. Това е сървъра. Така. Значи онъра е онър се дава на хостър на сървъра. Про дава се на тези, които помагат на развитието. С Про може да изправи всичко на синглплеер, което е много добро. На сървъра Help Burger, Супер Бургер. Това е супер админ, модератор. И са важно. Всички тези ранкове се дават на прекенца на онера. Правилата, без гриф, без спам и обиди, капслок, другите играчи и круга им, за гейммок опранк и някакви не моли за гейммок и ранг, за ранг и оп кил. Пето не си играй с Help опитвай се да запазиш лоралка около теб по-красив. За да се научиш да защитаваш върви наголу по етажите. Прости да видиш как. Така. Отиваме наголу. Да, отиваме наголу. Много странни стълби. Да. Това е плагини, за да защитите Regens, как да си плагина за защита на къща Regens, как да защитим къща, вие ще видите. Просто много правила, ще стане много гълъг клип. А клипа ми е лимит от 10 минути. Значи, куха е как да защитите шестовете и така. За да защитите вратата, вземете една табела и я сложете пред вратата, като и сложите, трябва да напишете ето следното. Ето това, не знам ще го шупив. Давам вижте пример. Гаческа е къщико. Привет и името, ама на ческа може направо да изсложите табелата. И така е по-лесно и по-бързо. Ето на вратата и така. Ето влизаме наголу. Ще ви покажа отвън спауна. Само да видим. Да. Само да видим така. Що не мога да видя? Това е спауна, залата на спаунерите. Знаете, че има малко дойсно, не се страхувайте, крипарите не гръмват. Да, отиди на Норд. Значи, на карта зад нас. Ето го Норд. Сега ще видим къде отидем. Вижте нещо много интересно и много яко. Това е кораб. Направен е от гумов гейк, който е много як онър. Даде ми гейммод за да
направя хубав клип и реклама на сървъра. Това е спауна. Изглежда като замък, много е красив даже. Това е, видите. Има знамето на България, на другите страни. Сега ще отидем до град. Слезем малко наголу и Warp град. Ето мене на Warp град. Значи това е залата, където ви пуска. Това е залата, където ви пуска. Сега ще видите отвънка. Много е голям сървър, така че не се страхувайте, има много места. Това е отвънка Warp града. Така. Това е Warp града. Това е така. Ето има свободни паркери. Ето май пиксел арт. Това е къща. Има свободни паркери. Значи това сега е нашия. Това е нашия къща. С лайк до Каликовин. Ние направихме реклама. Това е къщата сигурно на Гумогейт или на Нинджа, оня рекигейта. Но Гумогейт е единствено нормай. Това е тук свободни паркери, който горе пръв взима паркер веднага, безплатен. Не даваш никакви пари, пуска ви с 30 лева. Значи това е арената за битка. Warp PvP май е това. Тук вижте каква е голяма и хубава. Това е арената. И мисля, че това така. Ето още свободни паркери. Така. Мисля, че това е сървъра и това от мен аз съм Галши Гона ГВГ и рекламира.